Занимавам се професионално с Machine Learning вече 7 години. Според теб има ли място за такъв тип контент в BG Twitch Coding и в YouTube? Толкова технично. Значи и двете имат, но е различен контент. Предполагам си гледал CodeBullet, нали? Приемам, че си гледал CodeBullet. CodeBullet е най-добрия в това. Безспорно. CodeBullet е дъж... Такъв тип контент за YouTube е много добър. А Coding контент, кодиш, използваш примерно там... как се казваше това на Pilot? Copilot. Използваш Copilot, показваш как се използва Copilot, как се използва ChatGPT, как оптимизираш, нали, писането на код, ефикасността, нали, това е готин контент за Twitch. Според мен ще тръгне бавно, не трябва да се изненадваш ако тръгне бавно, но определено съм на мнение, че място за такъв контент има и още как. Смисъл, питонски контент яко. Малка гледаемост ще има, това е проблема. Не е задължително. Вижте се. Това, което вие не разбирате за контента, е това, че не ви трябва да почнете от 100 вюера, за да правите нещо смислено. Ако намерите ниша, контент ниша, най-вероятно никой няма да ви гледа в началото. Но с времето хората ще започнат да се убеждават. Но с времето хората ще се научат да гледат нишата. Така че аз винаги го казвам на хората, които искат да бъдат контент креатори. Имайте търпение. Ако има университетска специалност, която преподава синтезирано всичко, което трябва да знаете, за да станете контент креатор. И тази университетска специалност е бакалавър за един семестър. Не за 4 години да изкарваш бакалавър, изкарваш бакалавър за 6 месеца. И освен това университета намира работа на най-добрите хора, които завършват, които не искат да бъдат самите те контент креатори за себе си, нали, както аз примерно, ами искат да работят за някоя компания, която се нуждае от social media management и така нататък. Бихте ли записали такъв университет? Това не е ли софтуни? Не, никъде няма място, на което да учиш да станеш контент креатор. А добре, човекът, който преподава според вас, има ли значение? Примерно, ако аз го преподавам това нещо, по-склонни ли бихте били да се запишете, отколкото ако го преподава някой маркетолог, да речем? Училище по журналистика, надписи и така нататък, създатели на такива кадри. Не. Значи, няма да ви лъжа, това си го мисля от известно време. В момента бизнесът има крещяща нужда от контент креатори. Буквално скилсета на контент креатора. Мене ме търсят за работа големи корпорации от много време. Обаче аз съм много скъп и вече не мога да си ме позволят. Никой университет не подготвя контент креатори. Ако ти си бизнес, ти се нуждаеш от социалки. И въпросът е кой ти прави контента за тези социалки. Имаш маркетинг, който измисля някаква стратегия и или фейлва да я изпълни, или трябва да я аутсорсне на някой да я изпълни, и винаги се получава дупка в комуникацията, защото това, което аз си мисля, не мога да ти го предам на теб. Винаги резултатът е някакъв компромисен, скъп е и е бавен. И проблемът е, че няма кой да го преподава. Защото хората, които имаме познанията и анализираме какви са тези познания и умения, за да бъдем контент креатори, никога не бихме седнали да го правим това нещо. На практика не е ли рекламен менеджер? Обаче рекламният менеджер, да речем некой гениален диджитал маркетинг гуру, господ, диджитал маркетинг бог, може ли да го заснеме и да го монтира? Или трябва да го даде на някоя продуцентска къща да го направи и тая продуцентска къща ще го бави и ще му вземе супер много пари? В смисъл, идеята е, че маркетинга в момента трябва да е много бърз. Много, много бърз. Във всеки момент, като ти хрумне нещо, трябва да мога да го произведеш. Уча реклама и няма нищо общо с това, което казваш. Да, естествено. Защото те са много неща в това да правиш съдържание и да бъдеш контент креатор. Сложен въпрос е това. Бих го учил, но само ако е 6 месеца, няма смисъл повече. Естествено. Защото то отново всичко опира до това, че ти хубаво ще ти ги преподадат тези работи, обаче ако не ги практикуваш, ти нямаш никакъв шанс. Знаете ли, едно от най-интересните неща в професията на контент креатора е това, че от месец на месец, понякога от седмица на седмица не се ебавам. Нещата са много различни. И тенденциите са различни, нещата, които са актуални, са различни, алгоритмите са различни и ти винаги трябва да знаеш тези неща. Тоест, ако някой не ти обясни как ти получаваш тази актуална информация, буквално понякога седмица за седмица, ти не мога да останеш конкурентен. Да, ама това няма ли да се превърне в професия, отколкото работя за себе си? Да, точно така.
Точно това ти казвам, че бизнесите в момента убиват за хора, убиват за контент креатори. Буквално всеки един добър контент креатор, който по някакъв начин фол-офне, отива да работи като контент креатор за някоя компания или корпорация. Това го виждам постоянно. Може би проблема е, че няма практика след тези уроци. Да, и точно за това мотивацията трябва да идва от това, че мястото, където учиш, след това ти намира работа. Буквално те продава. И те продава на някоя компания, която има нужда от такива кадри. Защото реалността е такава, че никой от нас не е мистер Бийст. Аз като записах да уча, мислех, че ще се науча да съм контент креатор, а то не е това и съм много разочарован. За мен интересната част е да създаваш крайния продукт в социалните мрежи. Да, това е много яко. Това е много яко. И е. Много скил. Много скил.